Вече сме при кухнята, която е в цвят капучино. Боядисана отново по Рао. Много нежна и изискана. Това са бар столчета, изключително широки и удобни за коктейли с приятел. Перфектно за гледката. Там е компакт, плод и гръб, изключително здрав материал. Той позволява по същия начин мивката да бъде вградена под плод. Избран е златен смесител с автоматичен сифон. Имаме си шкафчета с готови чиники, които на снимките също ще бъдат показани. Тук сме заложили на ъглов механизъм за изтегляне, който оползотворява целия шкаф. Тук имаме колона, затова шкафът е доста по-плитък, но отново оползотворен с рафчета. Хладилник, който е на 70 см. Тук имаме Tower Space на Boom. Много препоръчан от мен на механизъм. Завършваме с златна витрина, ъглова. И демонстрирам ключови контакти, които са златен кант и самото осветление.